Здравейте, днес ще играем игра, тази игра, в която си на колело и трябва да правиш различни неща. И така, тази игра съм играл преди и не съм много добър, но не съм и много лош на тази игра. Така че... Не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате на канала ми с камбанката. Това е доста изнервящо. Но ако искате да пробвате тази игра, тя е игра в Roblox и не е лоша. Но е доста изнервяща и не препоръчвам на хора с слаби нерви да играят. Окей, излизам от това. И така. Коментирайте каква да е следващата игра, която да пробваме. Това беше всичко от мен. Довиждане.